Айде. Па се трудно ти не го значи аз. Колко път съм го минал, значи и този път, щом не мога да го минал, значи има нещо на това него. Няма как просто. Ето той му пръскам главата, бата и идват другите. Той ми взима кръвта, не мога да чакам аз половин час, да се възстанови кръвта. Аре бе, педарас. Сега ще му се прицеля в главата точно. Точно в главата. И готов е. Той път много лесно, но айде да видим тия какво ще станат. Аре да пак на същото място е педарас. Тишина му. Ела тук, ела така. Ела тук ще се бигна ти устата, ела тук. Ще скорим ме педал. Може да стиме ме. Евреци. Къде се забутате бе? Толкова ли сте пелате бе, педали? Ай така, ама сам ще идва от момента. Не бе, къде ходиш, майка ти? Мръсна педалска. Така, ела тук. Ела тук сега ти покажи град. Ела майка ти, те е в твоята проста. Ела тук ти покажи град сега. Като ти махам главата. Ще се поставя тук. Чакай малко, ще се поставя с теб. Сега какво става с тебе, бах ти майка? О, фак! Какво става, бе? Ще бе, майката, какво става?